Светия ти дух възлагам ръката си в твоя раб Андрей, който се удостоил да прибегне към светото ти име, да се запази от заслона на грехите. Отстрани от него старата оная заблуда и изпълни го с вяра, надежда и любов към тебе, за да познаеш, че си един Бог истинен, единородният твой син, Господ наш Исус Христос и Светия твой дух. Амин. На Господа да се помолим. Благодари му, Господи Боже наш, който създал човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за живот вечен, после като отпадна, че зрите не си го призял, а си родил чрез първоначалната на Твоя Христос спасението на света, сам ти приеш небесното си царство и това свое създание, като го избавиш от пророчеството на греха, отвори очите на Отцов за всяка. Всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загрезил в сърцето му, амин. Изгори от него всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му, амин. Сега се обръщам другата страна към врата, това е западната посока. Запад християнство е символ на мрака и на тъмнината, затова на запад става отричането от тъмните сили. Отговорите ги дава вестника вместо Андрей. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Три пъти отричам се. Отричам се, отричам се, отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се три пъти. Отрекох се, отрекох се, отрекох се. Сега се обръщате към мене, както бяхте на изток, символ на идването на Христос и съчетанието с Него. Съчетаваш ли се с Христос? Съчетавам се три пъти. Съчетавам се, съчетавам се, съчетавам се. Съчетали се с Христос, съчетах се три пъти. Съчетавах се, съчетавах се, съчетавах се. И вярваш ли в Него? Отговаряте, вярвам в Него като цар и Бог. Вярвам в Него като цар и Бог. Сега ще прочетете символа на вярата, четете бавно и спокойно от името на Андрей. Започвайте. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето, на земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен. Роден, несътворен, единороден, Отца, чрез когото всички е станало. Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небето и се въплоти Светия Дух. Дева Мария и Светия човек. Съчетали се с Христос, съчета се. Съчета се. И поклони му се, отваряйте, покланям се на Отца и Сина и Светия Дух, единосъщна и неразделна Троица. Единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който ще да се спаси всички човеци да достигнат до познание на истината, сега и винаги и вовеки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Владико Господи Боже наш, призови Твоят раб Андрей със светото Твое посвещение, удостой да стая велика благодат на светото Твое кръщение. Амин. Благословено е Царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и вовеки веков. За целия църковен крик, за народа на Господа да се помолим. Господи, За помилуй. да се усилитава честната действие, Синът на Светия Дух на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да слезе в такава чувствително действие на Светлесната Троица на Господа да се помолим. Господи, помилуй. И прогонваща всяка съпротивителна сила на Господа да се помоли себе си, един други целият си живот на Христа Бога да отдадем. Вери си, Господи, чити са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Сам Ти човеколюбиви и цари, сега величи Синът на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти човеколюбиви и цари, сега величи Синът на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти човеколюбиви и цари, сега величи Синът на Светия Твой Дух и освети тази вода. И дай на скъплението, благословението на Йордан, да бъде изпълнените ни очистителен дар, чистични на който пазиш от Бога, които на съземните ни, които са тази спасени сам да се свои изпълнени. Да вярват от нея слови всичките създанието, защото това чуждото славно и страшно за да бъде Твоя Господи.
Да се пушат признат на Твоите всички братски си. Да Амин. се пушат признат на Твоите